casa. Beleza? Né? Cuidado, você assim. Е първи учебен ден за всички училища в нашата родина Република България. Един ден на надежди, на радост, на тръгване към новото. Предстоят ни нелеки седмици и дни за успешното ви участие в учебно-възпитателния процес в нашето училище. Тъй като наред с общообразователната подготовка, която вие ще получите в училището и която ви дава право на средно образование, вие трябва да освоите и основните професии, по които сте се записали. Във времето, в което живеем, главното, основното в живота на един човек е професионалната му подготовка. Този, който се старае, който се стреми към освояването на професията си, той ще бъде търсен специалист от всекиго. Защото после ще доказва с уми с ръце какво е научил, на какво е способен, за какво е годен по-нататък в живота, който сам си е определил и сам си е избрал като професия. Не са леки професиите, на които се отдавате, но те са пък и най-надежните професии за днешното време. На всичко е известно, че селското стопанство е оная област в обществения живот и производството, която има най-голям приоритет пред всички други. Назад остават и машиностроение, и електроника. Защото с вашите ръце вие ще изкарвате хляба за себе си, хляба за целия ни народ. Има ли нещо по-благородно, по-почтенно от това да изкарваш хляба на своя народ и за себе си? Няма, защото преди да посегнем към всичко друго, поне три пъти на ден посягаме към масата, а онова, което е поставено на масата, ще бъде плод на вашия труд. Затова и казвам, че вие избрахте една от най-добрите професии, която може да има в новото време. Професията на фермера, професията на кооператора в бъдещите кооператори, които ще се зададат. Професия, която създава хляба, която създава месото, която създава млекото, която дава плодовете на земята ни. Затова и с пълна всеотдайност се отдайте на изучаването на тая професия. Тя ще ви създаде благоденствие, тя ще ви осигури бъдещето. В първия учебен ден, по традиция, в училищата се приемат първокурсници. Нека от името на всички вас, на втори, трети, четвърти курс, им кажем добре дошли и да им пожелаем на добър път в работата и живота на нашето училище. Нека бъдат радостни и щастливи, че са приети в това училище. Нека ги приемем така, както подобава на по-големи. Наистина, те ще срещнат в първите дни и месеци доста трудности, но с помощта на учителите, с помощта на вас, по-големите им съученици, те могат и трябва да ги преодолеят и успешно да почнат да освояват избраната от тях професия. На добър път, радост и щастие и успех през новата учебна година!